Уроци по пиано с Хепи. Възникване на нотописа. Петолиния и имена на нотите. През коя епоха е измислен нотописът? Античност, барок, ренесанс, средновековие. Верният отговор е средновековие. Петолинието е създадено от царе, войници, монаси, земеделци. Верният отговор е монаси. Как се казва монахът с най-голям принос в създаване на петолинието и нотите? Гуидо д'Ареццо, Доридо д'Ареццо, Гуидо ди Рома, Моцарт. Верният отговор е Гуидо д'Ареццо. Какъв е бил по народност монахът създател на петолинието Гуидо д'Ареццо? Швед, италианец, австриец, французин. Верният отговор е италианец. Как се наричат знаците, с които се е записвала музиката преди появата на нотите? Натми, новми, навми, невми. Верният отговор е невми. Какво са показвали невмите? Кой певец да пее? Кой певец да спре да пее? Колко силно да се пее? Нагоре или надолу е следващият тон? Верният отговор е нагоре или надолу е следващият тон. От коя буква е произлязла формата на съвременният ключ сол? B, G, C, D. Верният отговор е G. От кой химн са взети имената на нотите? За свети Йоан Кръстител, за свети Георги, за свети Никола, за свети Петър. Верният отговор е за свети Йоан Кръстител. Кое е първоначалното име на нотата до? Ут, уд, ту, ют. Верният отговор е ут. Вярвам, че сте се справили отлично с теста и ще се радвам да узная броят на верните отговори, които сте дали. Напишете го в коментар под клипчето. Благодаря и до нови срещи!